За всички вас това е една обикновена фанелка. Това е фанелката, която беше изработена по повод 100 годишния юбилей на Левски. В моментите на трудности, благодарение на тази спортна марка и на представителите в България Хома, стана факт тази фанелка. Няма да забравя, когато вечерта ми се обади представителя, на други ден пристигаха екипите и той каза: ела в офиса, ти заслужаваш да вземеш първата фанелка. Не съм си представил, че ще трябва да се раздела с нея, защото това е някакъв символ, някакъв огромен спомен. Но се разделям наистина, за да покажа на хората, в което аз смятам, че те не се съмняват изобщо, какво значи за мен спасението на този отбор. И понеже в целия този юбилей сме търсили символик, на гърба е изписано: времето е в нас и ние сме във времето. Казвам от най-великия българин. На гърба е написано вековен, сложени са годините 1914-2014, създаването, събитието естествено. Смятам, че цената, която ще определя, иска да бъде също много строго символична. 191 лева и 40 стотинки. За да бъде свързан с онзи велик 24 май, когато група младежи след манифестацията за Кирил и Методий се събират и на шега създават един клуб, който има вековна история, който има десетки милиони почитатели за тези 100 години и който със сигурност смятам, че е един от стълбовете в българския спорт. Такъв ще бъде и за бъдеще. Благодаря ви отново и се надявам наистина да успеем. Само Левски шампион! Само Левски, само Левски, Савски Левски шампион!